За да можем да говорим по темата за единението, трябва да сме безкрайно наясно кое е онова, което ни разединява. И бих казала, че основният проблем в момента е невежеството. Невежество, което се разраства в страховити мащаби. Всъщност ние сме разделени по цял списък от показатели и това разделение се отнася до абсолютно всички сфери на живота и в бита, и в частните, и в обществените прояви. Липсата на информация, на култура, на начетеност, на полезен опит се превръщат в страховит воденичен камък за развитието на цялото ни общество. И именно невежеството е най-благодатната среда за всички видове фалшиви новини. Вече не говорим за идеологическа диверсия, за идейна манипулация, а за директни лъжи, в които само имената на някои хора са верни. И именно този вид информация най-стръвно се разпространява. Ние живеем в една коренно различна информационна среда, където не може да си гледал панорама и да кажеш «Еди, кой си каза?» Във всяка секунда всеки от нас може да получи някаква информация, вярна или невярна. И тя структурира нагласата на големи групи от обществото по отношение на някакви конкретни процеси. Отделям се от това, което съм си написала, тъй като в момента всички бурно коментират интервюто на Слави Трифонов с премиера. Това, което той направи, е за да не бъде обвинен в лично пристрастие какви въпроси задава, той задаваше въпросите на аудиторията. Оказа се, че най-големият проблем на българите е цената на бензина. Причината да се изтъкват основно такива битови проблеми е незнанието на процесите и какво всъщност означава да се прави политика и какво представлява дългосрочната политика, която да поведе всички хора в някаква определена посока, а не всеки да се чуди всеки ден по какъв начин да оправи сам себе си. Невежеството е преимуществено най-силният фактор в момента при провеждането на избори. И причината е, че мнозинството, които гласуват, са невежи, онези, които са образовани, не са достатъчно, за да могат да променят резултатите, а най-голямата партия е на негласуващите, които не желаят да се асоциират именно с групата на най-много гласуващите, именно невежите. И за първи път сме изправени в ситуация, в която родители съдят учители за оценките, които са написани на децата им. Деца нападат учители. Родители нападат учители, деца убиват други деца. Това е целият процес, който води към всичките форми на разединение и разделение. Да не говорим колко млади хора днес получават дипломи, включително и в университет, без да са грамотни. Така че разединението изначално се корени в потъващото качество на образованието. Факт е, че ние разполагаме с 40% ученици в горен гимназиален курс, които не разбират смисъла на прочетен текст. Как тръгвате да обединявате някого, който дори не е в състояние да вникне в това, което му обяснявате? Така наречената функционална неграмотност е вече отличителен белег не само на тези, които в момента изследваме. Тя е вече унаследена от поколения, които идват през тези 30 години. И сега, началото на единението. Всъщност, ние трябва да говорим за маркетингова стратегия. Поставянето на идеята за единението на научна основа, за да може да се проследят онези процеси, които карат хората да не са актуални и да не се интересуват от същинската информация. И сега, как се постига това? Аз бих могла да разкажа за примери в Южна Африка, но така или иначе, реалният бизнес трябва по места там, където съществува, да започне да прилага практики, с които да ангажира общностите. И вече да съществува реален контрол над средствата, които се отделят, за да не бъдат те само на хартия. Декадата на ромското включване е един перфектен пример как бяха отчетени ни пари и къде е ромското включване, всички прекрасно знаем. И въпросът е, че всяко подобно начинание трябва да бъде с много дълъг хоризонт на действие. Прави се бизнес план, който е за идните 5-10 години, но хоризонтите трябва да са поне с 30 години напред. Всъщност, единението представлява дългосрочната визия и политики, които хората да разбират докъде ще ги доведат. Без
тази последователност и стъпка по стъпка, няма смисъл да говорим за единение, след като ние не знаем и утре какво ще се случи. Факт е, че абсолютно нищо не започва от днес. И то няма да започне и от утре. Докато образованието отново не стане ценност, докато познанието и модата да знаеш и да си готин, защото знаеш, не се превърнат в нова политика, ние просто няма за какво повече да говорим. Всичко спира тук и сега такова, каквото е. И ние ще потъваме в блатото на фалшивите новини. Ако това не спре, ние, както сме си тука, може да си съединим и да си седим единени. Благодаря ви.